Знаете ли, че над 30% от мъжете, страдащи от злокачествени образования на простатата, имат доказан дефицит на цинк? Няколко проучвания, направени и публикувани в Американската библиотека по медицина в САЩ, доказват връзката между злокачествените образования на простатата и цинкът. Вземайки под внимание тези проучвания и нашият 10 годишен опит в разработката на хранителни добавки, създадохме TLZ – уникална формула, която да бъде в подкрепа на всеки мъж. TLZ е формула, която комбинира екстракт от трибулус, екстракт от левзея и цинков цитрат. Сега сигурно се питате защо точно тези три съставки. Трибулусът е един от първите ни продукти, който отново научно доказано подобрява мъжката репродуктивност, сила и издръжливост. Екстракт помогна на над 500 000 мъже да подобрят генерално здравето си. Екстрактът левзея – билка, която е доказала ползите си за мъжкото здраве. И както в началото клипа споменах, цинковият цитрат, който влияе пряко върху тестостеронът и здравето на простатата. TLZ е разработен така, че да може да се приема целогодишно, без да се притеснявате от това, че ще бъде токсичен за вашия организъм или ще предозирате. Ако искате да научите повече за продукта или да се възползвате от нашите необходими предложения, може да кликнете на линкът по-долу.